просто ahora somos 19 y gramos de de smog, brother. Y да, за следващия път ще има Whisper Challenge. И да знаете. И тогава ще е с фейскам, иначе няма как. И с моят брат чет отново. Ако не, ще е с моят приятел. И да, включваме. Няма го на линия. А, ето го. Пускам. И да. Тя малко шмоли ги дъпна, малко да минат наляво. Или не си минат надясно. Не! Поне да беше минал надясно. Ех, те направиха огромен пуш. Майко мило, стрели. Вижте как съм слаб. Изчите ватафа как си стигнал до 9-та арена. Ми, трудно. Да ви кажа. Мога да ви дам един дек, който да стигнете 9-та арена без проблем. Ще ви давам и един дек, който да стигнете до 8-ма. Окей, тук ние сме рип. Рип скинс. Така някакъв невъзможен пуш правиме, за да се спасиме. Не! Къде метнах дълго, ама пак? Възможно ли да ги бием? Възможно ли е да ги бием? Сега, възможно ли е да ги бием? Възможно ли е? Не, не е възможно! Не е възможно. Не беше възможно, ама аз твърде много се бавя. Ще пуснем още една ДД. Джойнаме по него. И да, съжалявам, че не много коментирам. А, нещо ми заби интернета. Пускам най-ти ми се слага след 3 години. Да бием тук спирковлинде. И ще правя пуш отясно. С екзекюшнър хок и ай спирит. Нахе пуш. Аз ще пусна хок, защото след 3 години ще ми се пусне. Ето. След 3 години ми се пусна. Торнадото да дръпне малко визарда. Ах, как се измъкна! Това ще много по-долу. Това ще ужасно по-долу. Не стрели. Не, дори ако не каза упс. Значи не е било нарочно. Само мога да го изтроля. Не мога да сложи заради тъпата валкия. Аха, славите след 3 години. Ама накрая беше на 2 кръв. А така. Перфектно, муцка. Ох, някакъв пуш. Който се опитаме да вземеме. Втория тавър. Май ще успеем, ако бълна докупам и да успяваме. Това ще малко разочароващо. Торнадо! А така пускай се след 3 години. И повече. И това ще пуснем Найт. Ако се сложи днеска ще е много добре. Не дей дълъг, не дей, не дей, не дей, не дей, не дей. А, евала. Гоблинчета, плюс още един дълъг. Ох, дълъгче. То беше муцка. Ах, малко да го придърпаме. Защото ако някой не знае, много добре. Екзекюшнър и торнадо. Направо муцка комбо.
Вообще мог разочаровать, что даже цели экзекьюшнера. Ах, мак мио. Пак още един екзекюшенър. Да свърши работа, поне някаква. Ама той умря. И втори умря. То знае, то нещо много слави. Ах, малко дълга ми изчезна. Ама няма ви дам да сторите 3 кран. Защото съм як. И слагам Марус. Уи! Слушай, какво е бика и да продължаваме към другата потока. Ще покажа де, който да стигне 8 и 9 арена. С който аз стигнах 9 и 8 арена. Само на тия декове, които той не ми трябва. Сега ще ви покажа дека, който аз стигнах 8 арена. Прашни покана, ама аз не мога приемам. Защото съм малко заед. Елитки. Скелето на армии. Това е между другото за 8 арена. Кое имаше още друго? Аз малко съм го забравил. Това мога да намеря. Добре, стих си ми праща покана, бе, сега ще приема. Само покажа дека за 8 арена. Чакай. Между другото той не е при мене, ама след малко ще е при мене. И мога да направим уиспра челлендж. Ако за някой, който не знае, слагаме с слушалки и ние не чуваме нищо, увеличаваме го до край. Не чуваме нищо и казваме изречение и трябва да го познаем. What the help? Help? Окей. Кое имаше още друго? Без легендърки, защото не всеки има легендърки. Аз бях така. Бях тъжен, че нямах легендърки. И съм прокълнат да съм на 7 арена и да нямам нито една легендърка. После ми се падна гривярт от често ниво кончест. И се скепи. Първата ми легендърка, най-любимата ми. Съдба. И окей, това е дека. После ще ви покажа и за 9 арена. А сега да му пратим покана. Първо малко ще го изгледаме. Ама. Мой малко бъгясъл телефон. Не малко, а много. Бъгясъл. И сега гледаме. О, пускат капека. Той играе с лава ундека, който аз му направих. С него стигна 8 арена. Не, не стигна 8. Аз стигна 9 с него. Но после падна. И сега виждате на 7 арена, а пък беше на 8. И падна, защото пробва един гривер, декът му са паднал двата мачика честа. Аз не го заснех, защото реших твърде късно да снимам. И да, това е като цяло и не ми са падна никаква легендърка. Тъжен съм. Като цяло съм тъжен. Дай, можеш. Какви бяха тия стрели? Какви бяха тези стрели? Какви бяха само тези стрели? Майко ми, мен ми стана лошо. Ако слушате такива стрели, ще ми стане лошо. Ама той и отляво и отясно си буха. Играя срещу Кристи. И да, ако може, да ме кажете някакъв клан, който да влезна. Защото нашия го пълниме 7 от 10, а пък ми трябва някакъв 10 от 10. Защото ние ги пълниме 7 от 10. И да, и ако стана по-популярен към 100 абоната си направяш един клан, който може да влезнете и да цъквам малко. И да, той слава Ханда, си бие тук демидж. И сега слагай балон, за да набие още демич и сега изключителното е, че го води, защото хем е взел тавара, хем и другия му тавар е на малко кръв. Сега с минените ще го довърши, ето,
Добре, последния път беше на две кръв. Но нищо са... То печели. Няма как. Освен си Ферон Драган и реч. Ама той да остави. Охо. Охо. Чао. За малко да вземе 3 краун. И да. Сега ще изиграем една 2D, ако той пак не почне батълка и се изнервя. Не почва и батълка, приеми. А така. Да си в клипа. Само да не такова опоненти. Ако ни намери опоненти, днес ще е много добре. Той отказа, защото не намерихме опоненти. Ще намерим ли сега? А така, намерихме. Перфектно. Окей, той играе с лавон дека, ще играе с хок дека. Това гоблин, че трябва да го заменя с нещо. Скелетон арми. Ще го заменя. Окей. Аз не знам какво да пусна. Щото съм газар, ще пусна едни гоблинчета. Щото съм як. Може го позволя. Екзекюшнер. Той ще ме сложи с 3 години, много ясно. Вау, две стрели. И предикшън да лок. Предикшън да лок не свърши никаква работа. Ама Азаро, май трябва да защитаваме. Как ще ми, как ти, как мислиш ти? А така, но як стрели, бе. Такива стрели аз не съм видел. Не, базикам се. На другия ми прови, който е четвърта арена, изобщо не го развивам, ама мога и го развием. Там... Ох, как ви го кажа? Видях стрели, които бяха невероятни. Значи сега, слагам скелетон арми, без да искам сложи скелетон арми. И той след 3, след буквално 20 секунди сложи стрели там. И аз го чудих. Искам, как може някой човек да... Тук сега слагаме Spirit Hawk. Оу, интернета най-сетне се поправи. Йей! Не ми се пуска след 3 години. По-добре. Ах, тия батове с 40 каунтър за балона. И даже го убиха. Вижте къде е бомбата, смелата бомба. Митка бомбата. Ако някой го гледа. Добре ти е пусна. Няма да се излагам както него. Събираме Elixir 10. Пускаме Executioner, после пускаме Hawk. И Ice Spirit, после един Dalog. Аре, служи се бе. А така бе, това Lightning беше много добър бе. Малко да убиеме Спаркито, ако изобщо го убиеме. Не, той винаги остава на нищожна кръв. Да, да, друг път. А така, губим, да, ей. Всички батълки ги загубихме и сега ще ви покажа който да стигнете 9-та арена, ако имате двете легендарки. Които са ми буквално вторите, които ми са паднали, ето това е дека. Скриншотните си го, за да си го запомните да стигнете 8-ма арена, ако сте 7-ма. Като мене. Много исках колона аз. Ама, не. Ага, чакай, не. Ах, слагаме кон. Слагаме стрели. Слагаме скелетон арми. И слагаме танк, разбираш, защото танк с гривер да е много добре. И да, сега, ако не знаете, като слагате джан, скелетон и клон, бомбата му биеш още повече демидж. Много повече демидж. Къде е легендърката, която търси? А, ето я. Това е дека. Това е дека. Да, хора, това ще от клипа, беше малко информативен, малко батълки изиграхме, добре,
Al dracu' 10 de mai și ciao.